Групата ни навърши 10 години, може да видите в началото на нашия културен простор. Седмошарица, 10 години. Повече от 60 песни имаме, тематични за всяка една изява. И напоследък, когато ходиме, ние показваме и облеклото, с което излизаме на сцена. Тук на дървото сме сложили един литак, който е на 100 години, минал през 4 поколения. Баба, майка, дъщеря, внучка. Този литак има награда и от Копривщица, изтъкан от черен домоткан плат, ризата, кенар, дантела изплетена и най-характерно е паралентата, която нагръдника не е така ниско долу, а е към врата като поло и бяла паралента с орнаменти на розичка. Искам да представя също, то е по-характерно за Радомирския край, носенето на сая. Но саята е много по-трудна за изработка, повече време. Не всеки в дома може да си направи сая, докато литака е по-универсален. И това, което чухме преди беседата за престилките в нашия край, на празничния литак ние не носим престилка или фута или по-различно име, както се казва. Нашите престилки са тъжни. Те са в тъмни цветове, докато другите престилки от етнографските области носят характерното за специфичния край, в който се ползват. Представям ви сая на нашата солистка Ани, която също е с сърмен престилка и колан. По обшивките на ръкавите, по ивиците, които са, може да се познае дали тя е на девойка, дали е вече невеста и така си избират свободна ли е или е заета. На главата паралента. Обути сме в чорапи, за лятото памучни, но обикновено вълнено изплетени и опинци. Имаме и един по-нов костюм, който скоро го получихме от Кюстендил. Той е по-съвременен, но ние обичаме да излизаме с оригиналните литаци от раклите на нашите баби.